Е... Хора, виждате, следващата мисия, следващия чудеса, следващ купон, знаете всичко, което трябва да направите. Ай! И ако някой слуша Slim Shady, да е с 1%, сърце. Ние също фено, разпичам Slim Shady и ти харесва Slim Shady. Ако не си махайте канала или TikTok-а. Заради това не харесвам това. Много трябва да го... Още по-тежки ли бе? Ана! Ще умра, ма! Нали, хора? Страхувам се! Мама, помощ! Тук не е майка ти, бе. Тук съм аз и тя зомбита и тази водка скрита в джоба ми. Живота опасност, живей си живота. Чук малко... Хора, трябва малко да дигна. На половината съм си... С какво да го дигна? Какво? Чакай. За нищо покачих. Толкова много пари. Ако бях подал. Главата слабото място, видяхте ли, хора? Ако пропусна много, не цяха бях казани, хора. Главата е като слабото място, както и при теб, защото нямаш мозък. Не иска да я обиждам, просто... Още ще ги правя. Не, просто не съм най-добре шикаджия. Кое е едно сърце с Демон Хави? Голяма работа. Тъй, хора. Добре, как се го дигнах? От 69 до това. Трябва да се гледам с муницията бройка. 4, 5, 6. Трябва да броя направо. Динамит. Това ми е мисията ли? 7, 8, хора и сега 9. Презаредих. 1. Тук броях и знам. Това е. Чао, приятел ден. Тръгвайте. Бъдете живи здрави. Случайно пропуснах доста, ама... По случайност мисията не стана. И... Моето парчето ли тук влезне и каза... Здрасти, TikTok, как сте? Ама... Да, съжалявам, хора, пропуснах това, ама да. Съжалявам. Както ли е? Та мисия нещо не е добре. Не, искам... Yes. Както ли е, хора? Изчакайте малко.